The US Treasury санкционира един Ethereum Contract, един умен договор написан върху блокчейна на Ethereum. Съответно, те вкараха в затвора един програмист, който го е създал, говорим за Tornado Cash. Освен това, най-популярният блок билдер, който е много добре позиционирал се да прави а, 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 контрол заради а, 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 централизираните сили покрай MEV, което е Minor Extract Value. Uh, тъй като това, като можеш да правиш е атаки и хиляда едно други неща. Та, да. съответно uh, влиза в uh, цензора. Но, въпреки това, всеки човек в момента може да направи торнадо кеш транзакция. И тази транзакция ще бъде включена на всеки няколко uh, такова uh, uh, минути. Каква е идеята? Значи, торнадо кеш е парче код върху Блокчейна. Докато имаш миньори или стейкари, които да одобряват блокове, в които да има транзакции, които да работят заедно с определени умни договори, то тези умни договори не могат да бъдат спрени. Защото нали? качването на кода най-вероятно няма да бъде спирано, защото а, а, как ще го спреш? Нали? Трябва да седнеш, да го прочетеш и да прецениш нали, окей или не е или окей така нататък. Но особено вече веднъж качен код върху а, а, Ethereum блокчейна. Реално всеки може да интераква с него. Проблемът е блоковете, създаването на блоковете. Продължавайки надолу, какво пише Eric Lowe, някой вижда този а, резултат като а, един тест за това колко точно централизиран е Ethereum и Proof в стейк. Но, честно казано, а, коя точно централизирана система в света ще продължава да прави Tornado кеш транзакции, когато има предвид колко голям натиск има от правителствата. Може и да сочиш с пръст и да кажеш той е ония и така нататък. И да кажеш ето така тази система се провали, онака тази система се провали. Но вярвай ми, и аз също го правя това нещо. А... Но също така трябва и да сочиш пръстени, а, пръст към местата, където системата не се е провалила. И е впечатляващо. И само един, как се казва, страхливец би отказал да го приеме това. Това го покривам, защото, нали, Derry 100 Second Best, Bitcoin бест, най децентрализиран най си какво е и така нататък. Но знаете, аз имам немалко клипове на тема Ethereum и аз харесвам Ethereum и харесвам а, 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 умни договори и идеята да напишеш код и той да може да се ползва от всеки един човек и кода да бъде публичен, да бъде върху блокчейн и да няма шанс на някой да го хакне или не знам с какво е така нататък, да подмени кода и така нататък. Така че и NFT-та, и, и децентрализирани борси, и, и, така нататък. Всичко това охаресвам. Горе на тема децентрализирани борси, много набързо си правя реклама на а, а, долу в описанието има линк до а, а, това, до Udemy, отдавна не съм го споменал, за това много ще го спомена, до а, такова, как се казва, до курсът на тема а, а, как се работи с борави с децентрализираната борса а, Uniswap за пасивен доход. Аз лично там се заключва определено количество биткоин и определено количество етер им позволявам постоянно да се Нот в другото. Ако етера падне надолу, купува етер. Ако етера пъмпне а, спрямо биткоина, прехвърля се в биткоин. И по време на този целият процес, не стига, че постоянно ти балансира автоматично портфолиото, то ти трупа парички от таксите. Така че споменавам го това, ако случайно а, се интересувате и не знаете как работи това нещо, напълно безплатно Скровате надолу, цъкате на линка, ето този курс, линка е долу в описанието на този клип, цъкате ето тук на Play и напълно безплатно, аз в момента не съм логнал по никакъв начин, може да изгледате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 клипа, 9 клипа Значи това са около половин час съдържание, напълно безплатно, а който позаплати курса може да изгледа пълната версия и да научи всичко казано в него. Да, с други думи, въпреки че башвам, критикувам и така нататъка, а, как се казва... А, Uh, постоянно uh, Ethereum, етериум, аз го правя за нещата, за които заслужава да го направя. Но за всичко друго, за което не заслужава, факта, че блоковете не са спрели да се произвежда, uh, произвеждат, факта, че минаха от Prove of Work на Prove of Stake, това е единствената криптовалута, която успява да направи това нещо. Освен това, за етериум е най-развиващата се криптовалута в смисъл на колко много Layer 2 Scaling Solutions има. Бетко има само едно, Lightning Network, това е. Докато при етериум, ZK Rollups, uh, такива, как се казаха тия, ох, издаваха ми думите, термините от глава, но са 1001 има а а, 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 направени върху етериум, Просто невероятен, невероятни хора работят на този проект. Уважавам го ужасно много. В момента съм излязъл от този проект да на финанси, чисто и просто защото сме в мечи пазар. По време на бул пазар отново бих влязъл в него, защото това е моето лично очакване. А, очаквам отново да направи по възвръщаемост, отколкото биткойн. биткоин. Мучи му да му е за последен път и така нататък. Сега идват нали, въпроси от рода на да не знам с какво и е, така нататък. Няма да навлизам в тези теми. Но на сегашните цени на Етериум, гледайки в Сатошата, с други думи над 0.05 за Биткоин, аз лично предпочитам да имам Биткоин, като си има предвид какъв е рискът. Long story short, Биткоин, Етериум, страхотни проекти, напълно а, а, различни <laughs> и така нататък. А, и, и двата проекта, всеки просто си строи неговото си нещо, неговата си ниша с различни екипи, с различни приоритети и така нататък. Но фактът е, че Етериум до ден днешен продължава да произвежда бокове, включително такива, които интеракват с Торнадо Кеш.